Днес ще продължим нашия разговор за общуването. Затова ще ви помоля да поделите масичките по стените, да сложите столчетата пред тях, за да можем да си поговорим. Както вече разбрахте, ще продължим нашия разговор за общуването, който започнахме преди 2 часа, пак в часа на класния на ръководител. И преди да започна същинския разговор, искам да ви разкажа една много кратка история. Ако може, слушайте внимателно. Една възрастна двойка празнувала златната си сватба. Докато закусвали заедно, жената си мислила: 50 години винаги се съобразявам със съпруга си, отстъпвам хрупкавата коричка на хляба. Днес аз най-после искам да опитам този деликатес. Тя се намазала коричката с масло, а останалата част дала на съпруга си. Обратно на очакванията и мъжът казал много доволен. Целунал и ръка и споделил: Мила, току-що ти ми достави най-голямата радост за деня. Вече 50 години не ям средата на хляба, която най-много обичам. Винаги съм си мислил, че трябва ти да я изядеш, защото много ти хареса. Това е история. Защо според вас, коя е тези хора, които живеят 50 години заедно, да не знаят да седи за друг едно толкова обикновено нещо? Предполагам, не са казали от страх, че да не свърши 50 години. От конфликт, страх от конфликт. И не са споделили истинските си чувства, а са си въобразявали, мислили са си какво другия обича, какво не обича и са си съставили своя версия на това, което са смятали за истина. Спомняте ли си какво не трябва да правим, когато някой дойде и иска да нашата помощ от някаква Карина? Да се опечи да пазим това, което ние казваме. Да бъдем дискретни. Добре, това са трите основни правила. Какво трябва да направим? Чухме, че това не трябва, това не трябва. Какво трябва да направим? Точно така. Да го подкрепим, да го окуражим. Какво да му внушим? Че може да се справи това с проблема. Че може сам да се справи. Всъщност, кой да направи избора за решение? Той самия се може да поема отговорността. Никой друг не може да поеме това. Също сега използваме една техника в общуването, която се базира първо на искреността в отношенията, искрено да съобщаваме, да казваме своите проблеми, своите чувства. И второ, да видим как тази техника на силите наши ни помогне в общуването. Особено тогава, когато има конфликтна ситуация. Особено тогава, когато попадаме в някаква конфликтна ситуация. Тази техника се нарича аз послание, което означава, че когато споделяш нещо с някого, ти говориш в първо лице или своето число. Говориш със себе си, за своите чувства, за своите преживявания. И ако вземем някаква ситуация конфликтна, в която винаги има наранени хора, ядосани, хора, които искат да изразят някакво по-непозитивно чувство, обикновено се започва с едно нападане. Ти си виновен, ти направи така. А тази техника, която започва не с ти, а с аз, разкрива на нашия опонент как се чувстваме ние, коя е причината в неговото поведение, за да се чувстваме така, какво бихме искали да направим, защото той е постъпил по определен начин. Аз искам да ви дам един такъв пример. Представете си следната ситуация. Ваш приятел е закъснял или твой приятел, конкретна ситуация. Твой приятел е закъснял за уговорена среща и сте пропуснали началото или целият концерт на любимата ти група, която е за първи път в града гостува. Повече едва ли ще дойде, но не сте успели, защото приятелят е закъснял. Това трябва да бъде твоята реакция, твоето послание, така че
приятелят ти хем да разбере грешката си, хем да разбере ти как си се чувствал. Трябва да кажеш следното. Аз наистина съм ядосан, защото ти закъсня и пропуснах шанса да видя любимата си група на живо. Друг път ще си помисля, преди да се оговарям с теб за нещо. И примери за аз послание. Добро прочети твоя пример за аз послание. Беше ми приятно, когато ти ме изненада за нова година и сега съм щастлив да те поканя на концерта за гостуващата година. Така, хайде друг. Аюмит? Чувствам се нервен, когато ти крещиш толкова често, защото се усещам застрашен и искам да измервам. Да се знае ли? Така. Още други примери за аз послание има ли? Яни? Аз се чувствам неудобно, когато ти кръсти приятел. Точно мисля както победа темата, когато ме това. Така. И Теодора? Не ми харесва, когато ме прекъсваш по средата на мисълта ми и бих искал вече да престаня да го правиш. Така. Казваме как се чувстваме, обясняваме защо се чувстваме така и обясняваме също така и какво бихте искали да направим. Сега ще направим едно упражнение с истински ситуации. Нека всеки от вас да си вземе едно от личната, взетите лична листата, което си хареса. Говорим на някого как, къде трябва да гледаме. Го каза, че трябва да го гледаме в очите този човек. Защо? Защото не взема уважение. Кажи 10. Иначе проявяваме знак на уважение. И друго. Ако ни бягат очите, Лъжим, значи, не сме искрени, искаме да скрием нещо, защото очите показват душата на човека, на истината, която той казва. Да бъдем по-убедителни, трябва да гледаме човека в очите, за да ни повярва наистина. Готови ли сме? Искате ли да започнем? Мария вижда от прозореца Гошо и Ваня, хванати под ръка, да преминава в тротоара. Тя е ядосана, тъй като с Гошо излизат от няколко месеца заедно, а Ваня е сред най-добрите й приятелки. Ваня отива на оговорена среща пред киното. Тъй като вали дъжд, а чадърът е един, Гошо я хваща под ръка и я прикрива с чадъра. Той е симпатично момче и Ваня няма нищо против да вървят заедно през тротоара. И нищо повече. Все пак той е приятел на нейната най-добра приятелка. Аз се чувствам доста ядосана, защото ти тръгна с моя приятел, искам да те отдъша и се чувствам излъгана. Така е, ама ние не ходихме за твое сведение. Ти ще можеш ли да ми го докажеш? Да, ако искаш да го изикаме. Ами добре. Хайде. Добре. Ето труден тест по математика. Този ученик се опитва да прочете отговорите ти, натиквайки през рамото ти. Ти си ядосан, защото това ти пречи да се съсредоточиш. След часа двамата разговаряте, за да се изясните. Аз се чувствам предсакана, тъй като ти използва труда, който съм положила, не да си науча да действам. Искам ми се да ти изкажа на госпожата, тя да ти пише двойка или да ти скъсам листа, защото се чувствам доста наранена и Аз много съжалявам, ще разсейвах, защото не разбрах последните задачи по математика. ще е по-добре, ако не беше помолила или госпожата или мен да ти обясним по този начин да разбере, защото не е много добре да преписваш. Не се извинявам. Окей. Деца, освен в конфликтни ситуации, аз посланието много успешно се използва и в ситуации, в които трябва да изразим положителните си чувства. Защото за нас не е много характерно да споделим положително чувство. Сега последната ситуация ще ни представи точно това как
да изкажем благодарност, обич, внимание, всичко това, което наричаме положително отношение. Нека да чуем където си. Твоята майка приготвя неделния обяд, като включва някои твои любими храни. Ти си доволен и изразяваш чувствата си. Да. Приготвите любими обяд с повечето лазания. Аз се чувствам много доволна за това, защото ми приготвя любимия обяд. В мен съм толкова щастлива, че искам да те прегърна. Аз съм облегчена, че обядът ти харесва, че занаята ти харесва и също искам да те прегърна. Чудесно. Изпълнението успяха ли да се справят участниците в трите групи? Да се усвоиха ли аз посланието? Да, нека да чуем тези. Според мен най-добре усвоилите участници са... Аз посланието са този въпрос. Те най-артистично играха. Така бяха мислени репликите. Другите твори също се представяха на ниво. Добре. Други мнения? За мен най-голямо впечатление ми направи розовия отбор, че включват роднинска обич, майка и дъщеря или сина. На първия екип, двете момичета успяха ли да овладеят чувствата си? Кажи ги, Драма. Те не успяха да овладеят чувствата си, защото може би не се отнесоха много сериозно към задачата. Или много пък се вживяха? Да, много се вживяха в ролите и стана истински конфликт. Конфликта се задълбочи, вместо да се реши. Кажете си. Аз искам да добавя, че те като че ли отидат на друга тема. Откакто трябваше да говорят за чувствата си, как се чувстват, те отидат на съвсем друга тема, за да видят момчето. Така, и да прехвърлят отговорността, да вменяват вина и така нататък. А целта беше да се разкрият как се чувствам аз в такава ситуация, наранен, излишен, излъган. И може би ако бяха последвали тази логика на задачата, щяха да стигнат до някакво примирие и разбирателство по-точно. И така, за да приключим, да ви прочета още една притча. И това е притчата за слона. В един град отдълно доведе един слон за изложба, която щяла да се състои на следващия ден. През нощта го оставили в тъмно помещение. Хората обаче започнали да се тълпят, искали да видят какво е това слон. Тъмнината не позволявала на посетителите да видят слона и те се опитвали да разберат как изглежда, като го опитвали с ръце. Тъй като слон е бил огромен, всеки успял да докосне само част от него и се опитал след това да опише как изглежда слона. Един от посетителите, който пипнал кръка на слона, казал, че слона е като прилича на много дебел голям стълб. Втори, който хванал ухото на слона, казал, че слона не е нищо по-различно от едно голямо, огромно ветрило. Трети, който докоснал бивника на слона, казал, че слона е нещо много остро. И четвърти, който погладил слона по гърба, казал, че слона е като един огромен диван, едно огромно легло. Всъщност какъв е извода от тази притча? Че всеки има своя представа за истината. Какво е необходимо, за да се види слона? Светлина. А нашето отношение светлината, кой я дава? Ние сами трябва да дадем тази светлина, когато говорим за чувствата си, за душевното си състояние, за това как се чувстваме в една или друга ситуация, в конфликтна ситуация или в положителна ситуация. Нека от тук нататък да знаете, че винаги може да дадете светлина на отношенията си с другите хора, когато говорите искрено за своите чувства. Благодаря ви за вниманието.
Thank you.